Тя е Мариела Георгиева. Знае за какво говори и наистина говори тогава, когато другите мълчат. Аз няколко пъти имах удоволствието да бъда заедно с нея днес в телевизията, на нейното представяне в Пловдив и изключително съм впечатлена от начина, по който тя говори за нейният опит с домашното насилие. И горещо препоръчвам тази книга. Не вярвах, че тя може да се чете на един дъх, независимо, че е книга, която визира много тежки проблеми и много тежки теми, но е написана по начин, по който тези истински истории провокират, тези истински истории мотивират и насърчават към действие, не бездействие. Така че аз вярвам, че тази книга ще ни помогне наистина да достигнем до момента, в който ще направим чука в усилията ни да говорим, когато срещнем проблема. Да не замълчаваме тогава, когато станем свидетели на насилие, какъвто и да е бил род на улицата, в училище, в дома ни. Така че благодаря много за възможността днес наистина да имаме тази книга пред нас и Мариела тук сред нас. Мариела Георгиева е живяла през последните 19 години в САЩ, както вече казах, където е работила като следовател в отдел домашно насилие. Тя е член на Българо-американската полицейска асоциация. След завръщането си в България преди близо година с силно желание да използва натрупания опит, тя започва своята кампания за промяна в ситуацията на пострадалите от домашно насилие под наслов «Лицата на нероденните пеперуди». Като част от тази кампания се появява едноименната и книга, която дава гласност на всички, докоснали се по един или друг начин до домашното насилие. В рамките на тази кампания ще бъде подкрепена каузата на Сдружение Самаряни любовта не бива да боли, в рамките на която ние подкрепяме жени и деца, настанени в кризен център Самарианска къща, където те намират едно спокойно и защитено пространство. И с удоволствие давам думата на нея сега, за да ни разкаже как се роди тази книга. Благодаря много за прекрасните думи. Аз наистина съм изключително тронута от това, което казах. Наистина, преди година и нещо, когато се прибрах в България, всъщност така се роди и книгата, с една приятелка си говорихме и аз я разказах. Тя беше заинтересована как така човек като мене се е отдавал в системата. Нали, работи в системата на правораздаването и в армията. И тя някак се не можеше да свърже образа, който познава в мен, с професията, която упражнявам. И аз започнах да й говоря и да й обяснявам какво съм намерила в тази професия за себе си. И тогава тя ми каза: Мариела, трябва да напишеш книга. Защото нещата, които ми разказваш, са неща, които аз не съм се замисляла за тях. И смятам, че много хора не са се замисляли за тях, но те са важни и трябва да бъдат чути. Това до голяма степен резонира с начина, по който аз разсъждавам, че един проблем не може никога да бъде решен, ако не се говори за него. Значи първата крачка за решаването на даден проблем е говоренето, признаването на съществуването му и оттам нататък вече започва да се търси начин за неговото разрешаване. Същото нещо е и с домашното насилие. Аз лично съм преживяла домашно насилие в личния си живот и мога да кажа с пълната отговорност, че хората, които минават през домашното насилие, носят отпечатъка му за цял живот. Под една или друга форма, този тип изживяване слага някакъв отпечатък върху душата ти. И независимо какво се случва, ти просто го носиш в себе си. Но първата крачка към изцеляването е да говориш, да признаеш, че си минал през това, а не точно да се бориш с факта, че си минал, не да се срамуваш от факта, че си преминал. Но пък в същото време и се радвам, защото това са човешки събития, които
Било да бъдат забравени. Стане много трудно, че ти помогна. Не можеш да изтриеш случилото се, но можеш да го преработиш и да му дадеш нова форма. Солта в очите винаги е придавала странен, калейдоскопен вид на случващото се. 1976 година. Звънецът на външната врата рязко извъня за трети път. 8-годишното момиченце повдигна големите си влажни от сълзи очи от учебника на бюрото и погледна баба си. Седнала на дървен стол до внучката си, жената с бели, леко чупливи коси, подстригана на черта, намести очилата си и без да повдигне поглед от черното предиво, сложи пръст пред устните си, шътна сухо и си потопи в монотонното тракане на куките. Големият кръгъл полилей с формата на дълбока паница примигна и хвърли бегла жълта сянка върху преведените рамене на детето. Звънецът по стена за последно с дълъг хрептящ глас чу се камбанката на съседите и кратък, неразбираемо далечен разговор между две жени. След което много отчетливо се хлопна вратата на асансьора и настъпи тишина. Момиченцето скочи от стола и изтича до прозореца, закрит с плътни, тежки, златисто-жълти завеси. Възрастната жена го проследи над диоптърните си стъкла. Детето открехна леко двете части на третето, достатъчно, за да провре следо и едното си око. От терасата на третия етаж се виждаха върховете на двете млади тополи, съвсем наскоро засадени пред блока, а малко по-нагоре се виеше пътя към болницата. Права и незасенчена от растителност отсечка, която минаваше покрай сградата на детската градина. Хлапето се вторачи в пътя и зачака. След малко юмърчетата му стиснаха краищата на претендиращото да бъде слънце перде. Телцето му се надигна на пръсти, носа се залепи на стъклото, а окото, на което бе позволен достъп до прозореца, се втренчи в една средна наръст отдалечаваща си фигура, принадлежаща на млада жена с късо постригана на къдрена коса. Бе облечена в леко куширана пола, малко над коляното. Тясна по тялото, плътно прилегнала блуза с 3/4 ръкава. Голяма дамска чанта тип торба висеше през дясното рамо на жената, а върху лявата и свита в лаката ръка бе премедна шлига. Обувките с ниски топчета проблясваха с металните си токички. Майката вървеше бавно с наведена глава. Някъде по средата на пътеката се спря и леко със страх обърна глава назад. Загледа се в посока на спуснатите завеси. Детето искаше да помаха с ръка, но под зоркия поглед на летящата възрастна жена в стаята, в цепененото му телце не помръдна. Младата жена погледа и продължи по пътя си. След малко се скри от погледа на момиченцето, скрито зад слънце претендиращата завеса. Няма нищо достойно с това да бъдеш застрелян от тупор. Мисълта посети съзнанието и докато наблюдаваше като на забавен кадър, как мъжът повдига пистолета към гладко обръснатата си глава. Сред крясъците на очевидци, виковите на полицаите и шума на летящите на тях коли по магистралата, дори не бе сигурна, че чу изстрела. Само осъзна, че тялото на мъжа се уроля и някак смешно, неестествено бавно се свлече на земята. Даже и се стори, че същата ръка, която бе натиснала спусъка, направи усилия да задържи момента, опирайки се на отворената врата на белия Dodge Ram 4x4. Прецизната дупка, обрамчена с обгорена за червена кожа, разкъсана и отделена по ръбовите на огнестрелната рана, поради действието на праховите газове, я гледаше със звездовидното си око. Ексцентрично отложените сажди около входа на раната приличаха на ореол. Маркираш мястото, откъдето 9-мм куршум бе проникнал в тъмнината на мислите, с надеждата да пропусне светлина. Точно след плочето. Прегледах.